Дами и господа, този поздрав е направен за най-добрата автокъща в Кърджали от братята Денис и Рафо. За най-добрата автокъщата Дени Ауто 08 с най-хубавите коли, с най-изгодните цени. Top Music Production. От град Кърджали поздрав керава ме пралеске. О Рафо, о бартери, кај си лески, бари автокъща Дени Ауто 08. Ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте, и симан буд бари фамилија, капа бар автумен. Вали гърми на Рафо джамбаза, пак му върви, скъпо купува, ефтино продава, бикнела Кърджали и цяла България. Леско алав си баро, о Денис Бартера, онай баро Андо Кърджали. Скъпо лео, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има най-добрата автокъща. Вали гърми на Денис патрона, пак му върви и все му върви, скъпо купува, ефтино продава, бикнела Кърджали и цяла България. О Рафо шампионът е шунен сова керел, на шиперавена ме пралесе Дени, се спамен си ам думо думесте, удоле си баре легендария. Таро баро Кърджали, о патрони, о баре дому како, баре вилеско. Вали гърми на двамата братя, се им ерви в търговията, бикне на Кърджали и цяла България. Тешунен, о Рафо бартера, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, а калео саворе, теджанен ме фамилија. Наш ти пераве на мен. Душман, душман, те шунела, душман, душман, те париовена, душман, душман, те